Здравейте, русички, я съм Тихомир. Днес ще играем Майнкрафт за поредния ми епизод. Втори, защото първия се провали, както гледате. Добре, ми направили къщичка. Сега ще почвам с къщата, хора. Имам по 2 минути, тъй че клипочи са малко късички. Епизод по епизод ще правим. Ако ви хареса, оставете коментар и накажете нещо друго да снимам. Имам много игри в Mortal Kombat, Hedva Carbon, имам Shadow Fight, имам игри с топчета, имам Sniper Fury. Но яки игри имам. Кажете, подивите на какво снимам. Това ще е за нас, хора. Довиждане на всички, това съм аз. Това беше от мене, довиждане. Айде в другия епизод ще се видим. И няма кого друго да го правя. В другия епизод мога да съм с приятел Боро или с Виктор, защото той ще си носи таблета. Довиждане, чао.